Здравейте! В края на първата пълна работна седмица за 2023 година можем да споделим, че пазарът на имоти е доста активен. Купувачите като че ли се събудиха от временното тегляне от пазара по време на празниците, в резултат на всички ангажименти, които имахме, пътувания и така нататък. И всъщност сделки се сключват доста активно. Бих могла да кажа, че пазарът се върна в темповете, с които се движише в началото на миналата година. Продавачите също са доста активни. Влязоха много интересни оферти, които може да разгледате в седмичния ни нюзлетър тази неделя. Така че отбелязваме един нормален, активен жилищен пазар през 2023 година и се надяваме тя да бъде по-успешна и по-спокойна за всички.